Здравей, България! Зима в 25 области на страната. Температурите продължават да вървят надолу и през следващите часове. Никола е готова следената си прогноза. След малко обаче ще я чуем. Преди това отиваме в центъра за бездомни в София. Хората, за които зимата е по-голямо изпитание, отколкото за всички останали. Първо към Рада Богданова. Добро утро! Добро утро. Намирам се в кризисния център в Захарна фабрика, заедно с госпожа Мина Йовчева, директор социални дейности в Столична община. И заедно с вас, по-добро утро, прекарахте нощта тук? Нормално, добре. За втора зима почвам тук и съм много вървят условията. Храна дават, топа вода, чашави всичко, дрехи, персонала е изряден. Както и охраната. Добре. Оставям ви с вашия топъл чай, за да разберем от госпожа Владимирова всеки ли може да потърси покрив тук, при какви условия? Условията са да са на улицата. За съжаление, има такива хора, които са навън, и това е достатъчно условие. Ние след това си правим необходимите проверки, ако няма документи за самоличност, така че да отговориме на потребности на всеки един от тях. Тук специално, където се намираме, човек може да пренощува. От 6 вечерта до 9 сутринта е настаняването в кризисния център. Наш екип беше тук през нощта. Нека да видим какво заснеха колегите и продължаваме с полезна информация към хората, които искат да помогнат на бездомните в София. Първият по-сериозен сняг в София отвори вратите на центъра за бездомни. Един от първите му посетители тази зима е Атанас, на 30 години от София. Идва в центъра за първи път. Няма къде да живея, дошъл съм тук, защото предлагат малко ли много да преживявам, нали, да сме на улицата. Загубил е дома си още като дете. От 3 до 14, от 14 до 18 съм по домовете. И след това бях в социални центрове, така и продължавам да съм. Атанас може да остане в дома до 1 април, когато центърът затваря. До тогава той се надява да си намери работа. За това му помага социалният работник в центъра, който отговаря за всички бездомни в дома. Капацитета на центъра е 80 човека, но като стане много по-студено, като паднат температурите до минус 10, до минус 15, надвишават капацитета, защото спът и в коридора. Има походни легла, някои от тях имат и жилища. Само идват тук да не плащат ток, вода, това, това, идват тук да спят, повечето са пенсионери. На последните две години идват и много млади хора. През първата половина на 2017 година в страната са регистрирани 1068 бездомници по данни на Агенцията за социално подпомагане. През зимата те могат да живеят в кризисните центрове от 1 до 4 месеца. През останалото време за повечето от тях домът им си остава улицата. Госпожо Владимирова, общо 170 са местата, на които могат да разчитат бездомни хора в София до пролета, нали? Да, толкова са местата и винаги имаме възможност да реагираме, но до сега не се е налагало, тъй като сме имали достатъчно капацитет, за да можем да приемем всички хора, които желаят. Два дни предсрочно всъщност отваря врати кризисния център заради снега. 28 души общо разбрах. През нощта са потърсили помощ тук? Да, 28 души потърсиха помощ. Сега с тях ще работи и социален работник. Ще получат необходимата грижа от нас. Част от тях са за няколко, вече няколко години посещават, за съжаление, на нашия център. И сега амбицията ни е много активно да работим за това следващата година да не са тук. Т.е. да ги подкрепиме с възможност за намиране на работа или пък настаняване в социална услуга. Да видим конкретната история на Васко. Защо се налага да зимувате тук? Така се наложи, че останах на улицата. Дълго и широка, няма време за това, но изказвам голямата си благодарност към служителя, към съвета Драго Иванов. Той ме прати тук миналата година. С цялото ми уважение към вашата дълга и широка, все пак, каква е причината? От какво естество? Къщата, която купиха татко и майка, тя падна. И останах на улицата. Можете ли да работите? Казахте ми, че сте с диабет. Аз работя, но бях болен, че в сърцето нещо.
и в кардиолог за представната болница бях. И сега шефа ми каза така, има две възможности, или да напускаш, или да те уволняме. Но днеска ми вика личен състав, вика, ще те съкратя за 4 месеца да ми плащат. На борсата. На борсата. Ще търсите ли нова работа през това? Естествено. Естествено. Не мога да се оставим на тези 4 месеца, които ще ми плащат за тебе. Трябва да се намери работа. Има фирми охранителни. Вярвам, ще ми помогнат някои хора да си продължа напред. Ние стискаме палци. Стискаме палци. Госпожо Владимирова, това беше историята на Васко. А можете ли вие да ни кажете от вашия опит какви причини най-често оставят хората на улица? Ние доста така дискусии сме водили на тази тема. За съжаление, една от причините е измама, жилищна измама. Следваща причина е влошени отношения в семейството. Не много често се случва и сезонни работници да останат на улицата. И разбира се, за всяка една съдба стои необходимост от много подкрепа от страна на всички нас, включително и намиране на работа. Имаме нужда и така от съдействие на работодатели, защото тук има много млади хора. През зимата идват доста млади хора, които имат нужда от подкрепа, имат нужда от работа, за да могат да решат и проблемите си и да се социализират по-лесно. Така че различни са причините, за да останат хората на улицата, но наш ангажимент е да ги подкрепим, доколкото това е възможностите ни. Столична община има последователна политика в това отношение и се надяваме и на сътрудничеството на много неправителствени организации, на гражданите на София. Разчитаме много на тях. Говорихме си за още нещо, че много често при вас идват и хора, които имат проблем с алкохол. Не случайно насякъде тук има табели, че е забранено пушенето и употребата на алкохол. Това как успявате да се справите сами при положение, че всъщност няма клиники за алкохолици, единствено в психиатриите за малко те влизат и излизат. Оказва ли се, че тези хора са ваш контингент, без вие да можете да им окажете наистина специализирана болнична помощ? Чисто медицинска помощ няма как да окажем, въпреки че тук има лекари през периода от 1 декември до 30 март, но можем да им окажем психологическа подкрепа. Разговарят колегите с тях. Естествено, няма как да им помогнем изцяло в този проблем, защото той си е много личен проблем, но можем да ги подкрепим. Можем да се консултираме и ги консултираме с специалисти, но това трябва те да се решат как да продължат да живеят. Ние помагаме доколкото можем. А ние виждаме, че тук е чисто, топло, Васко е добре, има покрив над главата си. Всеки, който иска да помогне на бездомник, може да сигнализира на 112, това е най-лесният за запомняне телефон, или на сайта на Столична община, може да се свърже с кризисния център. Те имат екипи мобилни, които обикалят, могат да се отзоват на адрес, ако видите човек в нужда. Рада Богданова, благодаря ти, Рада.